спре ми интернета, обаче това не е проблем. Е, сега се доближа до агънцата, да видите, всяко от тях има ЕГН, всяко от тях има история. Ето, това е куцо агне. От какво е окуцяло това? От какво е окуцяло? Окуцяла? А, и той е окуцял. Значи, а това с червеното, ето е белезано, какво е? Те имат малки са. А, имат малки. Малки не са. Имат... Ага, и не ги закачаш да ги доиш, така ли? Не, още са малки. Още са малки. Да. Ето така, думата стадо, и ние сме като едно стадо. И когато си мислиме за Господа, той е също един овчар, нали? Ама така както ти гледаш овцете да ги продадеш и да нахраниш хората, така и някой с нас храни някой. Нали? Да. А, ние храниме поповете. Всички те храним. Ти обичаш ли поповете? Е, не ми преступа. Обичам па защо? Ама аз обичах жена ми, думата обича много такава, разбираш. И гледаш, обичаш едно животно и то забремене. Да, да. Значи в обичта е... Айде, приятен ден! Искам да ви внуша, че най-вероятно има пазар за души втора употреба, за души трета употреба, за души четвърта употреба и ние тук не може... Ето, ето. Ето, вижте, тя ми каза нещо. Опитвам се да говоря на техния език, обаче не става. Не им говоря достатъчно добре език, не съм го научил. Когато вие ядете агнета и се храните с агнета, да знаете, че същата тази съдба ни чака и нас. И въобще не си въобразявайте, ето, за всички агнета е този, дето ходеше, дето го инспектирах, те си го мислят за Господ. А всъщност той ги чака да ги отгледа, за да ги пробута някъде и да ги похарчи и да ги продаде. Виждате ли, всички, които са белязани с червено, са майки. Ето там нещо стана. Побягнаха към мене. Овца. А, там куче излезе. Да. А, там има един еврейски гроб. Това е нападнал самолет. Аз мисля, че съм го показвал някой път. Сега ще ви го покажа. Да видите, евреите, това нещо никога няма да го намерите някъде с българи. Ето сега, само да не ми спре интернета. Това е, някога тук е свален самолет с евреи. Евреите уважават себе си. А ние за какво да се уважаваме? Евреите, така както ги мразим, има защо да ги мразиме. Те са много по-умни от нас. Те са много по- кадърни от нас. Ето виждате, имат атомна бомба. Ето вижте какво правят там с арабите около себе си. Една шепа, колкото нас, евреи, а виждате ли какво правят там? Нали? А ние тук, нали? И само гледаме да направим някоя беля. Ето сега ще ви покажа нещо, което е поддържано, нали? За разлика от паркинга, на който вчера ви позаведах гробищата. Да, има още интернет. Ето сега, вижте, оградено, направено. Ето, погледнете. Този, който дарува небесата, с мир да дарува с мир нас и цял Израел. Клуб Ане Франк, гимназия, ПК Яворов, град Петрич. Тук, на 27.07.1955 година, беше свален израелски самолет Ел Ал. Загиват всичките 58 пътници, от които 7 деца и младежи. Това не е като българското гробище. Ето, виждате ли от Израел, понеже тук има евреи, и евреите уважават себе си, за разлика от българите, които не уважаваме себе си. И то има защо? Марсоци. Ето, излизаме само вънка от гробището, от тая паметна плоча и виждаме букуци. Нима едно уважаващо себе си същество може да допусне такива букуци. Аз виждате като първи букукчия,
насякъде, където видя буклук, го събирам и го изхвърлям. Това нещо и да дойдете, няма да го видите. Значи, аз познавам евреи, които са ми разправили разни неща за това как като воюват не могат да изоставят труп. Тъжна история тук за България. Ще ми празнувате вие празник на... Моля ви се. Ето това сме като едно стадо овце и Господа, където ги води. Като белите дрехи и парцали, дето са били водени от така наречения учител. И който казва, 50 години проповядвах, един ученик не намерих.